ги кажем, не се маем. Добро утро и довиждане. Благодаря и извинявай. Що ме е нужно, ги употребяваме. Браво на тебе, много неща научихме за учтивостта. Ти казваш ли винаги добро утро на мама и на тати? Не, А какво им казваш, като се събудиш? нищо. Нищо, стоиш и мълчиш така и ги гледаш. Имам легло и аз спя на него и вечерта те понякога, когато лятото беше, и ме завиват с одеяло и те, когато легнат, ме завиват. Когато легнат, те завиват, така? Само извинявай, обаче, това не е ли Робокоп? Кой е този там? Познаваш ли Полицай. го? Кой? Полицай. Ти си полицай, това не е ли Робокоп? Не, Кой съм аз? Кой Не съм знам. аз? Какво? не знам. Как не знаеш? Запознайте се. На какво ти приличам? На жираф. Ти си жираф, на жираф ще ми казва той. А ти си много хубаво и възпитано момче. Да. Значи какво? Лежиш си ти, те си лягат и после те завиват, така ли? Да. А ти отвиваш ли си? Не. Аз... Сутринта аз отивам при тях. Ама в тяхното легло? Да. И те пускат ли те? Да. А някой път заключват ли си? Детско. А гледаш детско. Някой път има ли, когато не те пускат в леглото? Понякога аз не искам. А понякога ти не искаш. Добре, имаш ли братче или сестриче? Не. Хубаво да ти като спиш, нали, в твоето си легло. Само братовчет. Добре. Какво означава братовчет? Приятел. Братовчет и приятел, така ли? Да. Не ти ли е роднина? Не. А кои са роднините? Когато си в една и съща къща. Аха. В една и съща къща сте ти, майка ти и баща ти. Да. Хубаво да се върнем, значи спиш. И като си спиш в твоето си легло, сънуваш ли? Сънувам някакви работи. Какво сънуваш? Понякога сънувам, че мама и тати са изчезнали. И какво? Ами нищо. И като изчезнат? Ами аз виждам, че не са изчезнали. Така си мисля, но първо сънувам, че са изчезнали. Аха. Хубаво ли, откъде идват сънищата на човек? Когато си спомняш нещо. А като не си спомниш нищо? Не сънуваш нищо. Не сънуваш нищо. Добре, да, защо си мие човек лицето сутрин, като се събуди? Не знам. Сигурно, защото в съня си се изцапал нещо. Не. Нацапал целия със сънища се събужда. Не. Добре, какъв ще станеш ти, като пораснеш голям мъж Роро? Пожарникар. Пожарникар? Веднага те правим пожарникар. Имаме пожарникарска каска. Ето, мусю попо на я носи. Готово. И като стане пожарникар, човек какво прави? Ами... изгасва пожари. Изгасва пожари. Пожелавам ти да не допускаш нито един пожар да се запали в твоя район. Красива усмивка сега към всички. Той един път се запали. Какво се запали? За пожар. Къде? Кога? Един камион. Ама къде? Пред вас ли? Не. А къде? По пътя за търговище. Ти видя ли го? Да. И какво направиха, като се запали камион? Ами не знам. А отминахте си? Да. Нещо, като станеш пожарникар, ще ходиш там, където горят огньовете. Усмивка към камерите и аплодисменти. Теодор от Разград. Дай да ти стисна ръката. На колко си години? На 4. От Разград ли си? На 5 съм. А на 5 си? Да. Добре, искате се да си малък, а? Какво е по-хубаво, да си малък или да си голям? Голям. Защо е по-хубаво да си голям? Защото да работя. Какво ще работиш ти? Ще стана майстор. И какво ще майсториш? Ще сглобявам нещата. Много добре. А сега сглобил ли си нещо? Песничка, стихче, така в целия му вариант? Стихче. Давам ти микрофона, ти си. Обичам ябълки и круши, обичам заедно дългоуши, обичам веселите птички, обичам да рисувам с боички, обичам слънчеви разходки, обичам Обичаме ви, бе, от Разград и от цяла България, кажи. Ей! Ей!
Хубаво ли ти е на сцената, Теодоре? Да. Бил ли си друг път на сцена? Не. Не си бил. Хубаво ли ти говориш в твоето стихотворение за обичта? Къде стои обичта на човека? Откъде идва обичта? В морковчето. Да бе, от морковчето. Що ме целиш с моркови? Остави го тази. Той е голям закачко Мусил Папанайчо. Кажи ми, молица, дай да се върнем сериозно на този въпрос. Ти говориш за обичта, нали? Да. Кого най-много обичаш? Обичам мама и тати и кака. И обичам и баба. А кого най-много обичаш от тези всички? Обичам най-много мама. Теодоре, заради цялата обич, с която изпълни нашата сцена, искам с най-голяма обич да ти кажа да се обърнеш към хората и да се усмихнеш. А вие с обич аплодисменти! Ето, готова е тея за изпълнение, нали? Да. Имаш ли силен глас? Да. Много силен. Да. На колко си години? На 3. А миналата година на колко беше? На 2. Браво! А другата година на колко ще бъдеш? Не знам. На 4. На 4. А сега си на 3 и сигурно знаеш много песнички и стихчета. Ти не си ли червената шапчица? Не. Някой ти избелил шапката. С какъв препарат перете? Станала ти е на розова. Не казвай, ще е реклама. Не си ли червената шапчица? Не. Объркал съм се. Той се е побъркал направо. Виждала ли си го друг път? Да. Той се показва по телевизията, му си Папанай. Да. Харесваш ли го? Да. А мене харесваш ли? Да. И аз много те харесвам. Затова сега ти давам микрофона и искам от тебе песничка или стихче. Какво ще бъде? Тишче. Мама ми купи днес нова книжка с картинки. Гледам я с интерес и разлизвам из полис. Тук зайче как играе кума Лиса, как годевне таралеж на кого ще избави зайчето. Таралежа как се казва? Таралеж. Няма си име, така ли? Аз ти казах, че си червената шапчица. Тя е червената Дръж. каска сега. Приятно ми е. Как се казваш? Тея. Не си ли червената шапчица? Не. Верно, червената кашчица. Добре, аз си вземи червената кашчица и върни на шапчицата на детенцето. Ето е Заповядай. избелената шапчица. А, ти имаш хубава прическа. Кой ти направи прическата? Кой те приготви? Мама ли те приготви? Тя какво работи? Не знам. А знаеш ли да се усмихваш? Да. Хайде една красива усмивка към камерите. Щалката знаеш как. Аплодисменти. Лиловата шапчица. Как се казваш? Изи. На колко си години, Изи? На 5. Много сладка шапка имаш. Откъде ти е? От Русе. А, там ходи да си купуваш шапка, така ли? Да. А, кой те заведе в Русе? Мама и баба и тачи. Къде е по-хубаво, в Разград или в Русе? И в двете места. Аха. А тук в Разград, кое е най-интересното нещо? Ако имаме време да се разходим, къде ще ме заведеш? В градинение. Къде? В магазин. В магазините. Ти обичаш да ходиш по магазините, то ти личи. Какво още си купи от магазините тук? Най-интересното нещо по магазините какво е? Шапки, обувки? От Разград един път си купих обувки. И аз мога да си купя обувки от Разград. А сега можеш ли да кажеш песничка или стихче, защото ти си на сцената на Кой е По-По-Най и в момента си телевизионна звезда? Песничка. Пламене на пианото. Слушай го много внимателно. Той ще ти помогне да се представиш най-добре. Ало, ало, слънчице, моля, покажи се на децата, слънчице, топло усмихни се. Облаче
Млечно и сиво е от зори небето, бурно пак розливо е вече и морето. Търся те по всичките утренни адреси, склоните сред птичките. Слънчице, къде си? Ало, ало, слънчице, моля, покажи се на децата, слънчице, топло усмихни се. Търсят те по всичките утренни адреси, склоните сред птичките. Слънчице, къде си? Той изкочи сресано с нова златна риза. Облаците есени до обяд изглиза. Хареса ли ти битбокса? Да, На Боба Найче помогна ли ти? да, Ти имаш ли самочувствието на звезда? да, Била ли си някой друг път на сцена? да. Къде? Я разкажи малко за твоите творчески планове бъдещи. Ходих един път на модно ревю. На модно ревю, ти си манекенка? Можеш ли да покажеш как ходят манекенките? Знам. Я да видим. Ето иди до онова момиченце там и ела до мене като манекенка. Искаш ли да Хайде. озвучавам? Хайде, Сега ще озвучавам. давай. Фрец, прец, трец, прец, прец, прец. Фрец, прец, трец. Много хубаво. Много хубаво. Я застани сега една балетна поза. Искам балетна поза към публиката. Добре, я застани като фотомодел тогава. Как застават фотомоделите? Така. Малко така фрът с чупка няма ли да направиш? Така. Напред към камерите. Усмивка. Аплодисменти. Песничка или стихче, какво знаеш? Песничка. Силен глас имаш ли? Да. Хайде, ти си сега нашата звезда, както ти обявих. Братче и сестриче на пътечка спрели, Мизухар, Мизухар, Мизухар видели. Мизухарки пита, пита от душица, де така, дечица. Отговарят двете, братче и сестриче, търсим си кокиче, търсим си кокиче. Върнем ли се вкъщи с обич най-голяма, с любов, ще закиче мама. С любов, ще закиче мама. Много интересна песен, доста бързо я изпя. Ти обичаш така бързо да пееш, така ли? Да. Тук в главата какво има? Мозък. А в мозъка за какво служи? За да мислим. Браво! Освен това? А откъде чувстваме? От сърцето. От сърцето. А я кажи, веждите за какво служат на човека? Не знам. Може би да му разделят лицето от челото. Имаш вежди, говежди. Ти имаш вежди, говежди, защото си Аз животно. нямам вежди. Имам вежди. Каква ще станеш ти, като станеш голяма магия? Художничка. Можеш да рисуваш, така ли? Да. И какво най-много обичаш да рисуваш в твоите картини? Какво най-много има? Хора, пейзажи, цветя, дървета, какво небе? Море. Морето най-много обичаш да рисуваш. А морето какво е? От какво е направено морето? От вода. А какъв цвят има водата? Синя. Браво! На морето е син. А от чешмата водата какъв цвят има? Бяла. А млякото тогава какъв цвят е? Бял. Добре. Щом ти казваш, ти си художничка. Вярвам ти. Искам сега една много красива усмивка към камерите. Най-красивата усмивка. Аплодисменти!
Ти ли каза на твоите родители да те доведат или те ти казаха? Хайде на кой папа не? Мама ми каза. Мама ли ти каза? Къде е тя? Да я видя. Къде е мама? Да, помаха с ръчичка да я видя. Здравейте. Ами, кой те подготви за днешното изпълнение? Мама. Песен или стихче? Стихче. Стихче. Да чуем твоето стихче с най-силния глас. Да видим как сте се подготвили с мама. Хей, дъждец поспри, стига си валял. Нима не виждаш ти, че днес не съм играл. Ти сигурно не знаеш, че момчета като мен с кухня играят дали в дъждовен ден. А на какво си играят момчетата? Ами с момчешки неща. Я кажи някои твоите любими момчешки неща, кои са? И с колички. Ама навън или вътре у вас? Вътре. А навън на какво обичаш да си играеш? Еми с колелото. Какво, караш само колело, така? Да, кара. А тати какво работи? Еми той е във Франция, липи плочки. Лепи плочки? Как се лепят плочки? Еми слагаш мазило и липиш. С мастило? С мазило. А, с мазило. От ти какво ще работиш? Не знам. Не си решил още. Имаш ли любима професия? Не знам. Какво работи пианиста, знаеш ли? Не. Свири на пиано, бе. Красива усмивка. Чакай. Аз какво правя? Гледам те, какво правя? Гледаш ме. Еми, гледам те. А ти какво правиш? Нищо. Гледаш ме. Ето, вие сте гледачи. Нали така? Да. Красива усмивка към камерите. Аплодисменти. Изключително удоволствие за мен да представя следващата участничка в нашото шоу. Здравей! Здравей. Как е твоето име? Представи се. Теодора Станимирова Костадинова. Как ти викат Галено вкъщи? Ами, Теди. Може ли аз да ти казвам те? Да, Добре, Теди. На колко си години? на 5. А пък ти си животно от кръста надолу. Синя на Калинка. бели точки. Тя е Калинка. Ти си Калинка. Тя е животно. Какво животно си, извинявай? Не съм животно. А какво си? Нищо. Ти си нищо? Аз съм дете. Аз кой съм? Не знам. Как да не знаеш? Аз съм животно. Я го питай, дете ли е той? Дете ли е той? Кой? Не бе, ти го Кой? питай него, ти дете ли си? Ти дете ли си? На кого говориш? На теб. Откъде да знам? На какво ти приличам? На клон. Ти Ти си си клон. един клон. А я кажи аз на какво ти приличам? Пак. Пак на клон. Знаеш как кихат клоуни? Как кихат клоуните? Апчи! И се превръщат в хора, като кихнат. Ти сега на какво ще се превърнеш? На певица или актриса? Песничка или стихче? Какво? Песничка. Нашия пианист е готов да ти помогне. Давам ти микрофона и ти оставям сама тук на сцената на Кой папа не е в Разград. Едно е слънчето, една луната, веса на връбченчето крилата, 3 прасенца в приказка удуват, 4 сезона се редуват, че вижте 5 са пръстчетата на ръката, 6 пакет похвала за децата, 7 са боите на дъгата, 8 са на рачето крачката, науката голяма за числата, с пръстчетата почва на ръката, че с тях да се брои е много лесно, освен това дори е интересно. А ти можеш ли да смяташ? Да, Я кажи колко крака има една стоножка. 2, А, стоножка! 1, 100 има, 100! 100 крака има. Няма 100 крака, има 100 ножа. 100 крака. Сота е стоножка ли? Еми да, то си каза този. А човек колко крака има? 2, А колко ръце? 2, А двама човека колко крака имат?
4. Браво, бе. А 3 човека колко крака има? 6. Браво! А я ми кажи, 6 човека по колко крака има всеки? 7. Не ги слушай като подсказват. Всеки човек има по 2 крака. Нали така? Я кажи ти каква ще станеш, като станеш голяма жена. Ще... Нещо за професия. Да. Каква мечта имаш ли? Да. Каква ти е мечтата? Да бъда фея Уинкс. Да бъдеш фея? Да. И какво правят феите? Летят. Я покажи как. Да не те плясне някой с мухобойката. Не. Хубаво. И освен като летят, какво друго правят? Нищо. И нищо, само летят ли? Защо летят? Самолетите защо летят? Да се разхождат. Само на разходки. Да. Няма ли да си създадеш семейство? Да. За кого се омъжват обикновено феите? За принц. А къде са принцовете? Много ми е приятно, принц Попонай. Аз съм Фейчо. Ще се омъжиш и за мен, Фейо. Брамбаресо. И аз мога да летя. Омъжи се за мен. Ку-ку. Хайде, кажи да. Не. Кажи да. Не. Кажи да. Не. Кажи да. Не. Добре, ето тази красива усмивка искам към камерите. Аплодисменти за бъдещата фея. И се запознават. Ето е моята играчка. Кожата някое животно си направила диадемка. Жълто са зелени точки. На кое животно си удрала кожичката? Кажи. Тази диадемка откъде Ти се? забеляза ли, че имаш същата диадемка като Мусил Папанай? Да. И нарочно ли си я сложи? Да. Да сте еднакви. Да. Ние сме като брат и сестра. Ти ли ще играеш брата? Ще ми играеш ли братче? Хайде! Имам само една братовчетка, нямам братче ни сестрици. Добре. Хубаво. И братовчетка пак е добре. Искам да чуя твоето изпълнение сега. Хубав, силен глас. Напред към камерите. Ти си звезда в кой Попонай. Успех! 3 и таката, таката, виж таката. Таката, таката, виж таката. Колко поички има таката, дава на всички, всяк месоплата. Колко поички има таката, дава на всички, всяк месоплата. Ако си топна пръстето в нея, те ще рисувам и ще си пея. Ако си топна пръстето в нея, те ще рисувам и ще си пея. Злато слънчице красива, синьо ручи черпелива, с зеленото градинка, а с червеното калинка. Злато слънчице красива, синьо ручи черпелива, с зеленото градинка, а с червеното калинка. Таката, таката, виж таката. Таката, таката, виж таката. Колко поички има таката, дава на всички, всяк месоплата. Колко поички има таката, дава на всички, всяк месоплата. Ако си топна пръстето в нея, те ще рисувам и ще си пея. Ако си топна пръстето в нея, те ще рисувам и ще си пея. Много интересна песечка за дъгата. Ти откъде я научи? От детската градина. А ти виждала ли си дъга наистина? Да, на село да.
На село, да. И можеш ли да си топнеш пръстчето в нея? Ами, нещата едно бързо и бягат. Бързо е дъгата и бяга. А цветовете ги познаваш, нали? Да. Това какъв цвят е? Син. Добре, а това какъв цвят е? Оранжев. Много добре. Ами я ми кажи, това какъв цвят е? Червено. Не бе, зелено е, вижте кой отгоре. Зелено. Не бе, майтапе се. Добре, благодаря ти, благодаря ти. Моля. Папа Дайчо. Я ми кажи, ти каза, че с синьо се рисува поточето, нали така? Водата синя ли е? Да. Ама то казва си, Ручи черпеливо, казва си за облаците. Ручичетата от облаците ли идват? А облаците откъде идват? Ами, от планетата. От коя планета? Ами, планетата Земя. И как се създават облаците? Ами, не знам. Не знаеш как. А това горе, където плуват облаците, какво е? Ами, Това не... Какво? небе. Небе. Какъв цвят е небето? Бял. Така ли? Я виж ти. Колко интересно. И какво представлява небето? Не знам. Въздух. Нали? Да. Каква ще станеш ти, като пораснеш голяма мома? Ами, готвачка. Какво можеш да готвиш? Ами, палачинки, банички. Как се прави баница? Я кажи. Не знам. Нали можеш да готвиш? Ами, като порасна с науца някак. Ама сега не готвиш, така ли? Ами, вижте мамите и мама как готвят и се запомня като порасна. Добре, пожелавам ти да станеш най-добрата готвачка и да ме поканиш да опитам от твоите специалитети. Съгласна ли си? Да. Красива усмивка напред. Аплодисменти! И ето двамата с Борис сме пред вас. С еднакви прически. Ти какво използваш, за да си правиш прическата? Ами, ръката си. Ръката си, ама с нещо слагаш ли? Ами, шапка. Слагаш си на ръката шапка, слагаш си на главата. Махаш шапката и си на бодлички, така ли? Да. А гел? От гела си правиш прически. Тази прическа с гел ли? Да. Кой ти я направи? Мама. Каква е нейната професия? Ами, да рисува на стъкло. Че какво си рисува на стъкло? Ами цветя, разни неща. Ама у вас по стъклата рисува, така ли? Не, на работа. Ходи на работа, за да рисува стъкла. Прави рисувани стъкла. Да. А тати какво работи? Ами строи. Кой има по-интересна професия според тебе? Ами мама. А кой командва вкъщи? Ами мама. Пак тя команда. Какви команди издава една художничка, която рисува цветя по стъклата? Ами прави модели. Не. Какви команди издава? Ами, Дай една команда. Сега едно ти си майка ти. да. Хайде, дай. Аз съм Борко. Диди, вземи да почистиш. О, Мога да чистя. можеш ли да чистиш? И с какво чистиш? С матлата и опатата. Браво, а прах бършиш ли? Ами да. Чини миеш ли? Не. Ето, гледайте го, момичета. Само чашки. Добре. Вижте го много внимателно, момичета. Един мъж мечта. Всяка ще те вземе. Сега обаче ние сме те взели тук, за да изпълниш песничка или стихче, нали? Ще. Айде, силен глас, напред към... Добре, с много силен глас напред към камерите. Добре. Катиличе, катиливо, скача живо и гливо. От високата ела полетяло като стрела. Към сухо самотно пънче, многоблъцно остро трънче. Ох, боли, а знах на тежко, всичко зърна чичо ешко.
извадил своя гръб игличка и нежно го погади личка. Боцо тук, боцо там, трънчета извадил сам. Ех, че добър този таралеж, бе. И на мен ме вика Тешко някой път. Чичо Ешко. Да, и на мене. И на тебе ли? Да, ние сме като братчета, значи. Ние сме двама таралежи. Само че аз от Русе, ти от Разград. Да. Я кажи, имаш ли професия, за която си мечтал? Да съм художник. Като мама? Да. Ама пак по стъкла ли ще рисуваш или друг вид художник? Да рисувам картини и да ги подавам. Аха, а познаваш ли галеристи? Не. Аз ще те запозная. И ще продаваш картини? Да. Пожелавам ти да продаваш картините си по целия свят и да си световно известен художник. Красива усмивка към камерите, приятелю. Аплодисменти. На лов за автографи или разказите на една пловдивска легенда Стефчо автографа в Игри на съдбата. Терминал 7, дългото следобедно шоу на TV7. Притеснявате се от грип и настинки? Давайте на детето си марсианци всеки ден. Марсианци Имунактив осигуряват всички необходими витамини и минерали, за да растат децата жизнени и здрави. А специалният Имунактив комплекс и бета-глюканите подсилват детския имунитет. Марсианци – любимите мултивитамини на децата. Без аспартам и без изкуствени отцветители. А сега нов подарък от Марсианци. Светеща химикалка с невидимо мастило. Напиши, освети и виж тайния марсиански код. Вие трябва да сте новия. Очаквам ви. За мен гъсто и вкусно кисело мляко. Толкова гъсто, че можеш да го ядеш с вилица. Освен и ние да пробваме. Данон за мен. Създадено за мъже. А сега опитай нещо силно. Данон за мен с орехи. На 30 септември 2013 година окончателно спря аналоговата ефирна телевизия. Ако сте получавали енергийни помощи през отоплителен сезон 2012-2013, ви се полага ваучер за безплатен външен декодер. При използване на ваучера, реално изплатената по него сума се попълва на гърба му от търговеца. Разпространението на ваучерите приключва на 30 октомври, а на декодерите на 30 ноември 2013 година. Повече информация на цифровизация.bg и на телефон 0700 123 44. И ето нашият фокусник започва своя номер. Излива вода в пелена Evi Baby. Напрежението расте. Evi Baby попива течността със своите супер абсорбиращи гранули, предотвратявайки усещането за мокро. И Evi Baby попи цялата течност. Evi Baby – голямата тайна на майките. Silence Force Extreme от Ровента. Най-тихата мощна прахосмокачка. С възрастта кожата ни губи своя обем. Лицето променя формата си и изглежда по-старо. Eucerin Volume Filler с магнолол възстановява изгубения обем на кожата. Подобрява изражението на лицето и го подмладява. Новият Eucerin Volume Filler. Повече обем, повече изразителност. Търсете специалните предложения на Eucerin в аптеките. Спорт 100. Български спортен тотализатор. А защо трябва да пия флорина? Аре, пак почна. От толкова въпроси ми пресъхна устата. Ей, за това трябва. А защо ми пресъхва устата, когато задавам въпроси? Всъщност обяснението е много просто. Дължи се Флорина, на факта, че... плодове с характер. Всяка година в България над 2500 мъже и 1900 жени заболяват от рак на дебелото и правото черво.
Да обичаш семейството си означава да се погрижиш за здравето си. Ракът, открит на време, е лечим. Ние се прегледахме и сега ще бъдем до внуците си, докато растат. Спри и се прегледай. Твоето здраве е в твоите ръце. Настоящият клип е изготвен с финансовата подкрепа на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейския социален фонд на Европейския съюз. Кой уби Жоро Илиев? Жега. Тази неделя съдът влиза, за да разгледа дело на жена, заплатила за ремонт на дома си, след който всяка стена в къщата й се клати. Съдът влиза с Владо Берияно и съдия Онцова. Всяка събота и неделя, 8 сутринта, само по TV7. Любен Дилов трябва да бъде удавен. Давете го където и както го сварите и най-вече по телевизията. Тази неделя ще спорим по темата измама ли е преходът в България? Тоест, прекараха ли ни комунистите? Пуснете водата. Тази неделя от 9 сутринта. Аз съм комунистическа свиня. Гледайте големия неделен сблъсък на тема "Има ли как да бъде спряна вълната от нелегални имигранти?" В първата част Теодора Духовникова и Калин Врачански от "Дървото на живота". Сблъсък неделя от 10:30 след "Пуснете водата". И стига сте бъркали с тези протестиращи да непрекъснато се скандира оставка. Те го приемат буквално и остават. Скандирите отивка, за да си отиват. Господин полковник, ще местят генерал Протогеров. Мисля, че брат ви готви нещо срещу властта. Господин полковник, а всичките какво да правим? Това моя греш. Дървото на живота, сезон 2. Тази вечер, 21 часа, само по TV7. Държа за ръката вече следващата участничка в шоуто "Кой е по-полей в Разград?" Таня се казваш. Нали така? Да. На колко години си, Таня? На 5. Тук от Разград ли си? Да. Къде обичаш да ходиш? Ето тук не можаха да ми кажат къде ще ми разведат най-интересното място в Разград. На парка. Какво има там? Животни. Какви животни има? Лъв. Не си спомням други. Добре, сега обаче най-интересно ми е да чуя какво си подготвила. Песничка, стихче. Стихче. Давам ти микрофона. С най-силния глас, който имаш, напред към публиката и към камерите. Ей, ви крушки, сладки, зрели, на високо сте се спрели и на пръсти да се вдигна, пак не мога да ви стигна. Я се клонче наведи, за да ви откъсна двете. Теб ще дам на батко, а пък теб ще хрупна сладко. Браво, много хубаво стихотворение. Много хубав глас имаш. Друг път изнасяла ли си концерти някакви? Ами ходила съм само. Така, само като публика? Да. Ето сега си вече телевизионна звезда. В кой по-най нещо ще се промени ли в тебе? Ами... Мислиш ли, че като те гледат по телевизията и ще станеш много известна? Да. Да. Да не си навириш носа сега? Не. И да станеш някаква много горда и така да ходиш и като Таню ти. Не. Имаш ли си приятели? Да. Кои са ти най-големите приятели тук в Разград? Вили, Нади, кака Нади, сестра ми. Тя колко е голяма? Сестра ли? Ами, по-голяма е от мен. И на колко е години? Ами... На училище ходи ли? Да. Кой клас? Забравих. Няма значение. Разбирате ли се двете? Карате ли се или си играете заедно? Ами, разбираме се. Що сте приятелки, разбира се. На какво най-много си играете? Ние сме сестри и приятелки. И сестри и приятелки е много добре да бъде, защото има някои не могат да се понасят и само се бият и се карат, нали? А мама и тати какво работят? Тати работи в автомивка, мама работи на администрация. Какво? Облачната администрация. В облачната администрация? Да. Какво значи облачна администрация? Попитай мама. Къде е тя? Я да помаха облачната администрация. А тя да не би да прави облаците по небето? Не. Защото е облач... затъмнява положението нещо. Не.
пуска дъжда? Не. Защо е облачна? Ами защото пишат документи. Облаците! Няма да пишете повече документи. Имаме си облачна администрация. А тати какво работеше? В автомивката. И какво правят там? Мият коли. Защо трябва да си мият колите? За да са чисти. А зъбките мие ли им? Не. Имат ли колите зъбки? Не. А какво имат? Ами светофари. Светофари имат? Да. И къде са им светофарите? Отпред. И как мигат? Те не мигат. А какво? Светят. А то затова се казва светофар, така ли? Да. А това дето стои на улиците, което е с червено, жълто и зелено, как се казва? Пак светофар. Само, че спира стоп. Какво прави? Стоп. Спрях. Да. Я кажи ти каква ще станеш, като пораснеш голяма. Моден дизайнер. Това ти ли си го измисли така? Да. Ти си вече моден дизайнер. Какво правят модните дизайнери? Измислят модели. А познаваш ли някой моден дизайнер? Не. Ще те запозная.